Чудесата на Корана. Разширяването на Вселената. Разширяването на Вселената. Помислете за книга, която ни информира точно преди 1400 години за една истина, която науката е могла да открие само преди 100 години. И си представете човек, който съобщава истина, която учените са успели да открият едва наскоро, точно преди 1400 години. Има ли съмнение, че тази книга е божествена книга и че този човек е необикновена личност? Свещеният Коран ни информира, че Вселената се е разширявала точно преди 1400 години. Следното се казва в 47-ми аят на сура Зарият. Ние изградихме небето с нашата сила и със сигурност го разширяваме. Преведено на български: със сигурност го разширяваме, а арабският превод на израза е инна ла мусирун. Думата мусируна произлиза от глагола ауса, което означава разширявам. Лам в началото е лам текит и добавя значението на твърде много, като подчертава съществителното или прилагателното, което следва. Следователно този израз означава: ние разширяваме Вселената твърде много. След като анализирахме аята от Корана, който ни информира за разширяването на Вселената, нека сега да видим какво казва науката по този въпрос. До началото на 20 век имаше само един възглед, който доминираше в научния свят. Това мнение беше, че Вселената има статична структура и продължава да съществува в същата форма от вечността. До 20 век нито един учен не е говорил за разширяването на Вселената, камо ли да е говорил за това и може би дори не е мечтал за това. Руският физик Александър Фридман и белгийският космолог Жорж Леметър теоретично изчислиха в началото на 20 век, че Вселената е в постоянно движение и се разширява. Този факт е доказан и наблюдателно през 1929 година, докато изследвал небето с гигантския телескоп, който използвал. Американският астроном Едуин Хъбъл открил, че звездите и галактиките постоянно се отдалечават една от друга. Звездите и галактиките не само се отдалечаваха от нас, но и една от друга. Чрез наблюдения, направени през следващите години, стана ясно, че Вселената се разширява. Вселена, в която всичко постоянно се отдалечава едно от друго, означава постоянно разширяваща се Вселена. За да разберете по-добре разширяването на Вселената, можете да мислите за това последния начин. Мислете за Вселената като за повърхността на надут балон. Точно както точките на повърхността на балона се отдалечават една от друга, докато балонът се надува, обектите във Вселената също се отдалечават една от друга, когато Вселената се разширява. Въпреки че този научен факт все още не беше известен на никого и хората смятаха, че Слънцето е с размерите на ябълка, Коранът съобщи тази истина преди векове и ясно заяви, че Вселената се разширява. Това ясно доказва, че Коранът е Словото на Аллах, защото научен факт, който може да бъде открит само през 20 век, е написан в книга преди 14 века и че тази истина е докладвана от човек, който не знае да чете и пише, възможно само с едно от следните две неща. Или човек сам е открил този научен факт, или тази новина е новината на Аллах, който е създал Вселената и я е разширил. Книгата, в която е написана тази новина, е книгата на Аллах. И човекът, който предаде тази книга, е негов пратеник. Няма друг вариант и не е възможно да приемете първия вариант. Защото преди 14 века, във време, когато дори името на телескопа не беше известно, истина, която може да бъде открита само с високоразвити гигантски телескопи, не е възможно човек сам да го открие. Всъщност, именно поради тази причина, най-големите гении в световната история
Те не можаха да начертаят модела на разширяващата се Вселена с техните наблюдения и научни усилия. Дори не можеха да си го помислят. Следователно, тази новина не може да бъде думи на човек, живял преди 14 века в пустинята, без технологии и без да умее да чете или пише. Книгата, в която е написана тази новина, също не може да бъде негова. Остава само една възможност, а тя е да се приеме вторият вариант. Тоест, тази новина е от Аллах, Създателя на Вселената, който я разширява и чрез своя пратеник Мухамед салялаху алейхи веселем я съобщава на хората. А книгата, в която се намира тази новина, е неговата книга.